Ама чакай Здравейте, малко, значи сега ще оставите. говоря. Не, аз ще говоря, Пами искаме да говоря. Знаете, че искаме сега. Значи Пами има по-бърз метаболизъм, което е абсолютно нормално при някои подрастващи тинейджери. Но означава, че тя не е здрава. Тя се храни нормално. Ако искате да ще ви кажа как до сега сме яли кюфтета с яйца. Така че не ще притеснявайте. Наистина Пами е много здрава. Плюс това аз нямам такова тяло, повярвайте ми. Да. Представи, Пами наистина няма. Тялото на Пами е много по-добро от моето. Ти като съм, значи първо Джоана има страшно яко тяло и ние двете сме много различен тип като момичета. Освен това, всеки си има различни представи за кръста, това, че твоите тластини се въртат по земята и ти едва ли не чуеш какво успокоиш. В смисъл, Ти си умреш. Пами, ела тук. Това на тук. Тъпка ли тук? Вижте сега. Аз много път да оставя. Не си. чао, ние се раздаваме.